Здравейте, приятели! Аз съм Bulgarian Magic Tricker и днес ще ви покажа един фокус с карти, който наричам асото пика. Имаме едно червено асо пика и цяло червеното сте Bicycle. Всички карти са червени, виждате. Така ще ги събера и ще го разцепя стето и ще сложа асото пика тук и ще потрупам. И така трикът вече е готов, само с едно штракане. Разстиламе картите и виждаме една синя. И тази синя карта асо пика. Така как направих този трик, трябва ни два различни цвята сте, примерно червено и синьо. Синьото сте ми е някъде тук. И да вземете асото пика синьо и да го сложите, и върху него да сложите която и да е червена карта Bicycle. Ето, така, без да ги лепите с двойно залепващо тиксо, ето. И показвате, че имаме едно червено асо пика и че цялото сте е червено. И ще разцепим картите, ще сложим асото пика, потрупваме и само штракаме, разстиламе картите и взимаме синьото асо пика. Така, благодаря ви за гледането, абонирайте за моя канал и харесайте новата ми страница във Facebook. И до следващия път.